Здравейте хора, да сме в Пиля. Това е моят първи епизод. И сега, като за начало ще разви сървъра. Сървърът беше рестартиран наскоро, някъде около преди седмица, ако не се лъжа. И не знам, че по случайно съм малко болен. Да, това е новият спаун, доста е хубав. Тъй да си видите чилка, защото съм толкова малко чилка, бе. Ето, така, това е новият спаун. Това не е новият, това е също един от старите спаунове, но Crossfire каза, че иска да върне един от старите спаунове. И ето го е, доста хубав вен. Аз сега още рисувах тук, в Пита, България. Това е новата дупка. Не мога да следвам, да съм въобще да ги раздам. Така след като правя директно тук. Да решим скоча. О, не факт спеля. Да, тук това е една от старите дупки, но ако си спомням... Не. Убили. Добре, нека кажем да кажат хай. Малито. Да. Сега нека ви покажа моят хоум. Така. Това е нашият хоум с Extreme Gamer. Аз съм го правил. Аз съм го правил, да, много нависоко стъкло, няма ви покажа координати. Тук има една малка фермичка за неоларти, не ви покажа майка, тук са две голи ябълки, тук малко дърво и кирки, тук няма камъка. Тук съм сложил малко, тук са ни кварца, тук са ни темперите, кол, редстоун и лапис, лазули, тук пържолки си взема, тук някакъв файрън меч, тук някакъв дъмасет, тук имам пак някакъв, да, тук има глина малко, недъра, там стрели, дърво още, кирката, моята, ако не се лъжа, още храна. Тук са моите оруди, и по-скъпоценните. Ако се питате, ще имам толкова оруди, сега ще ви покажа. Тук, не знам ако има печки, доста... тук даже има 13 го, че го взема. И лести се остава тук в Extreme. Това, къде ма гълда. Сега да ви покажа защо е толкова много дъма. Значи, колко дъма имам? 3 стака и половина. Ето ще ви покажа защо са толкова. Да, имам си една работна кирка. Вижда си 4 Unbreaking 3 Fortune 2 и една кирка само Fortune 3, която се използвам само за дъмът. Това е ми работната кирка, да. Тук има ни фул бутушки. Вчера си спечелих един тъп наградник, една доста добра каска. Поне според мен, тук една легендарка. Касен генезил, една легендарка, една обикновена, една голденка обикновена, една обикновена с ябълка. Тук един мой меч, Artness 4, Unbreaking 3, Knockback 2 и тук на други глупости имам. Книжки за Enchanting Table, понякога ако съм не се чете. Да, това нека покажем Warp Rank. Един колко време стана клипът. Има време да. Така, ето Warp Rank, ето хастата. Ние си взимаме с Extreme Gamer, ние си взимаме Centurion. Тук има Перториан, Гладиатор и Консул. Хастата има командите тъпа, бак, трихомета, делхомет, цветен шрифт, което е доста тъп според мен, но ако сте щеден, но е най-ефтиния 240. Това всеки може да си го позволи. Аз ще си взимам 6 лева центро, защото има фит. Това си е изпразване на целият инвентар, и нас не ни трябва нещо повече, затова ще взимам 5 хомата, да, са ни повече от достатъчно. Имам си репер АУ, което още е по-добре, и workbench,
Кита му да Bedrock 10 дъма и 20 enchantment бутилки. Пред турнирът има и на Васи, 9 комета, Ender Chest и хат, което даже до някъде фита полици, да, ето видите тук, че поне са дали 32 Bedrock, 32 дъма и 64 бутилки. Enchantment бутилки, гладиаторът е топ, имате 15 хомен, Air, Spawner и 64 Bedrock, 64 дъма и 120 enchantment бутилки. И най-скъпият 24 лева, също толкова скъпи ранковете. И отиват за хост, там платен хост или там, както Crossfire си е решил. Имате си ник да си го правите 30 след хомета, чат формат, одобелен ник, 128 Bedrock, 128 дъма и 320 enchantment бутилки, вау. Да, тук са ни фулката. С Unbreaking е 6 лева, без Unbreaking е 4,80. Тук са ми е фул меча 2,40, но си го бил, 2,40 всички енчанти, почти. Тук е легендарките, 6 лева, 6 броя. Това е това смаляването на бана за 7, някои имат 14 дена, ще го смали на 7. И Full Ench лъка, Power 5. Да, тук репер, всичко. Тук са коментите кой какво правят. Да, касирам на следващия Warp. YouTube. Warp YouTube. Само една секунда. Аре, махни си, бе! Добре, имаме време. Така. Ето го, ютубъра обикновения, за как да стане ютубър ранг. Първо трябва да имате минимум 1000 абоната. Преди да поискате ранка трябва да сте заснели видеоклип. Трябва да имате повече 300 гледания за 24 часа. Трябва да снимате минимум 2 клипа на седмица. За ютубър плюсът ви трябва минимум 2000 абоната. Да. Тук преди да пускате ранка трябва да сте снимали видеоклип, трябва да имате минимум 1000 гледания за 24 часа, трябва да гледате 2 клипа на една седмица. Само обикновените ютубъри са... ранковете какво дават? Ник... Добре, да видим кои са обикновените ютубъри. Ютубър са Нели, Никюе, Раучо, Дедерви Панда, Shadow Hex, Лайки, DX. Най-известният е Ютубър Плюс, The Immortal. Да. За някъде друг къде Warp Pad, тук е Warp Pen. Опак. Боже, колко грешки му са не... Оставам. Да. И да, това е Warp Pen. Доста добре се е получило. Тогава беше да малко ще ви разведа, защото поне може да се сбързана, защото няма хора. Иначе ще се казва за motherfucker. Да. Така. Това представлява... Вау, найс. Дай си ми дупка. Няма, добре, няма скачам дупка, да не се пара на Бадбойка в Борисов. Да, хора. И да, хора, като цяло ми се чува този клип. Малко ревю направих. Аз бях Едги Килер и